Здравейте, фамилия! В днешният епизод искам да ви разкажа историята на Дейна Уайт. Човекът помогнал на толкова много бойци да се изкачат до голямата сцена. Един невероятен бизнесмен и промоутър. Дами и господа, Дейна Уайт. Дейна Уайт, създателят на империята UFC. Дейна е роден в Манчестър, Кентъкет през 1969 година. През тинейджърските му години родителите му се местят няколко пъти от Бостън в Лас Вегас. На 17 години той за пръв път стъпва в боксовата зала и моментално се влюбва в спорта. След като завършва училище, кандидатства за стипендия, но му отказана 2 пъти. Той е принуден да започне нормална работа. Работи като асфалтаджия, като охрана на нощен клуб, също така като пикало в хотел. Дейна казва: в хотела често се карахме с колегите как трябва да разделим бакшишите от работния ден. В мазето имахме помещение, в което слизахме, слагахме 2 чифта стари боксови ръкавици и така всеки път решавахме спора, казва той, смейки се. Още на 19 годишна възраст Дейна знаеше, че иска да се занимава с бойни спортове, но още не знаеше точният начин. Докато не решава да напусне работа като пикало и започва да дава уроци по бокс на малки деца, не в някоя зала, а в мазето на къщата му. Той отказва да взима пари за това и така печели доста контакти и симпатиите на местните бизнесмени, като той става техен личен треньор. На 21 годишна възраст група мъже налитат на Дейна и го бият около 20 минути, като той получава сериозен удар в лявото ухо, като няколко дни след побоя той не спира да усеща световъртеж и болка в ухото, отива на лекар и там се разбира, че Дейна никога няма повече да може да чува с лявото ухо. В Лас Вегас Дейна се занимава с трениране и с менежиране на много различни бойци. Като той дори създава марка боксови дрехи, казваща се Булен Байсер. Като дори Флойд излиза в няколко негови мача с тази марка. След като вече живее за постоянно в Лас Вегас, той се свързва с приятелят му от детството Лоренцо Фортида, който по това време е член на спортната комисия в щата и заедно с брат си държи верига казина в града. Една вечер, докато са в Хард Рок казино, гледайки битката на Джон Леуис, уважаван боец, и двамата са впечатлени от начина, по който се бие. Като след мача те отиват и искат да тренират заедно с него, където те се влюбват в жило-жицото. След запознанството му с Луис, той се запознава с редица още известни ММА бойци. По това време той е менеджер на Тито Ортис, като отива на среща с представител на компанията на UFC да преговарят за нов договор за боеца. И представителят от UFC му споделя, че най-вероятно компанията ще фалира. Дейна не може да заспи същата вечер и на следващата сутрин звъни на братята Фортида, като им казва, че има идея за милиарди, която трябва да финансират. Братята веднага харесват идеята, но техният баща казва, че това би било грешка, като би зле поставила фамилията пред всички. По това време компанията провеждаше битки без почти никакви правила и много малко хора в Америка виждаха потенциал в това. Повечето определяха спорта като вандалски. Но въпреки това братята установяват контакт с тогавашния собственик на UFC и купуват компанията за $2 милиона. UFC вече имаше ново ръководство, като братята Фортида получават 90%, а Дейна взима 10% и възможността да бъде президент на компанията. В реконструирането на марката Дейна се изправи пред проблема, че предишният собственик на компанията е оставил само името на компанията UFC и нищо повече освен продадени медийни права. След като Дейна отново взима притежанието на всички медийни права, изиска от спортната комисия на Невада да се определят правила за спорта, за да може да се приеме по-добре от хората, които по това време не харесваха особено много UFC. И дори беше трудно за Дейна да намери спонсори по това време. Той искаше да изчисти реномето, което предишните собственици бяха оставили. Дейна казва: бях доста буйно дете. Не пропусках нито един бой в междучасието, нито в парка. След това мисля, че влизането ми в този бизнес беше нещо нормално, гледайки всичко от мястото, на което съм сега.
Дейна често летеше до различни щатове, за да намери големи спонсори, които да могат да осигурят така жадуваното влизане в Pay-Per-View. За който не знае, Pay-Per-View означава, че вече UFC няма да е безплатен евент по националният канал. Вече щеше да се заплаща. Така и след много усилия, най-накрая това е факт. Той успява да намери спонсори. Но да осигури сделка за Pay-Per-View не беше единствената пречка. След това той се изправи пред търсенето на места в цяла Америка за провеждане на гала вечерите. Но точно тогава кой мислите му помага? Да, Доналд Тръмп. Той му подава ръка и първите две гала вечери се провеждат в казиното му Тадж Махал в Атлантик Сити. Като Тръмп дори отива да гледа и двете гала вечери и подкрепя Дейна и UFC с присъствието си. След двете гала вечери, Дейна осъзнава, че компанията на UFC още не е достатъчно развита, за да влезе в клуба на Pay-Per-View и че има още много работа върху изграждане на името си. Следващите гала вечери се провеждат, като при всяка една UFC е на загуба. Като те задължняват с 40 милиона в опити да направят компанията глобална. Братите Фортида изглежда изгубиха търпение с проекта UFC и казаха на Дейна да потърси нови купувачи. Дейна намира известен брокер от Майами, който е заинтересован да купи компанията за 7 милиона долара. Но точно тогава братята променят решението си и казват, че искат да направят UFC успешна компания. UFC имаше проблем, че освен на гала вечерите никой не говореше за тях. Те искаха да контролират по-голяма част от американският зрител. И така дойдоха с идеята и създадоха реалити шоуто Ultimate Fighter. В шоуто група момчета се борят за договор с компанията на UFC. Планът на Дейна беше да вкара това шоу във всички домове в Америка. Въпреки големите съмнения на всички и изключителният труд на Дейна Уайт да намери спонсори за това начинание, първият епизод удра всички в земята и е гледан от повече от 1 милион души. След това всеки следващ епизод се радваше на по-голем зрителски интерес. Като предаването започна да ражда нови звезди. Всички тези битки бяха по кабелната телевизия. Това позволи на UFC да набере голяма популярност, защото зрителят гледаше без да плаща. Дейна казва: още от преди да стана менеджер на боксьори и бях само собственик на фитнес, хората винаги идоха при мен за съвет или помощ. По този начин станах и менеджер. Всичко стана сякаш по натурален начин. През 2011 UFC подписва договор с Fox Sport TV за 7 години и така прекратява договора с предишният им партньор Spike TV. Тази сделка донесе на UFC 100 милиона. С тези пари Дейна успя да построи империята, която познаваме днес. Наля доста пари в техника, в бренд, в маркетинг и така малко по малко UFC се превърна в любимата компания на много по света и те започнаха да продават медийни права по целия свят. Така през 2016 Дейна успява да продаде компанията, закупена от него и братята за 2 милиона за грандиозната сума от 4 милиарда и 200 милиона. Невероятно! Но въпреки продажбата, той остава президент на компанията и до ден днешен помага за развитието й. Тази сделка направи братята Фортида милиардери, а Дейна получи около 300 милиона. През 2018 UFC прави невероятния договор с ESPN на стойност от 1,5 милиард долара за цели 5 години. През 2019 UFC прави собствена зала в Лас Вегас с цел трениране и помагане на развитието на млади таланти. Но когато COVID заключи всички, точно тази зала се оказа подходяща и точно там се проведе една от гала вечерите. Интересен факт. Ухото на дъщерята на Дейна Уайт е отхапано от собственото им куче. Но начинът, по който разбира, е шокиращ. Точно на пресконференцията на UFC той получава телефонно обаждане от жена му, която крещи в слушалката, че докато дъщеря му се е хапвала сладолед, кучето я е нападнало. След като тя не му е дала, той моментално лети до Тексас. Не с кой, а с екипът лекари на UFC. Ако имаше някой, който знае как да се справи с такъв тип травми, те бяха хората. Те успяват да направят перфектна интервенция на дъщеря му, като ухото е възстановено без никакви белези. Друг интересен факт е, че Дейна Уайт не е допускан в повечето казина в града Лас Вегас.
Представете си, ако вие влезнете в казино с 100 лева и ги умножите по 5, това не би било проблем за казиното да изплати печалбата. Но ако имате парите на Дейна и ако имате успешна ръка, то това би могло да доведе до фалита на някой от казината в градът. Той е вманячен маняк на хазарта и най-вече на блакджак, като има спечелен трофей от играта. И както казва той самият, казах на фамилията ми, че искам да ме погребе с него. Друг интересен факт е, че през 2007 година Уайт иска да организира гала вечер в Япония, но среща голям проблем по пътя си. Местната мафия от Якуза държи всички права за бизнес в градът и не допуска Дейна, като той дори получава директна смъртна заплаха от Якуза, след което прави изявление, че ако искат да задържат UFC извън Япония, то тогава трябва да го убият. След това явно екипът на UFC вижда каква грешка е направил и в какво може да се забърка Уайт. И така те се отказват да провеждат битки там. Какъв бизнесмен и какъв нюх за успех! Историята на Дейна Уайт е вдъхновяваща и показва, че дори и да не си състезател, пак можеш да допринесеш изключително много за спорта. Като без него ММА нямаше да бъде толкова глобален спорт в днешно време. Това беше всичко за днешният епизод, приятели. Надявам се да ви е харесала историята, която ви споделих. Довиждане! До следващия път!